Прогнози, новини и статистика за трите дербита в Англия, Германия и Италия през този уикенд. Аз съм Деян, това са трите мача и имаме 5 награди за най-добрите познавачи от вас. Да започваме! Арсенал и Манчестър Юнайтед се изправят с дербито на кръга във Висшата лига тази събота, а аз, точно както и вие, чакам с нетърпение този сблъсък. Юнайтед има 10 точки аванс в класирането спрямо Арсенал, но червените дяволи допуснаха изненадваща загуба от дома от Шефилд Юнайтед и сдадоха първото място на комшиите от Ман Сити. В същото време, Арсенал е в серия от 6 поредни мача в шампионата без загуба и ще направи всичко възможно да продължи скъсяването на своето изоставане от топ 4. На Емиратс Арсенал ще излезе от 9-та позиция в таблицата, но със самочувствие, че е спечелил последните си два мача срещу Ман Юнайтед. Последният при това беше на Олд Трафорд, а гол на Обемаянг тогава в първия ден на ноември даде победата за артилеристите. За Микел Артета обаче има и ребуси за решаване. Киран Тирни не игра в двата мача срещу Саутхемптън в последната седмица, единият загубен с 0-1 от мача в турнира за FA Cup, другият пък спечелен с 3-1 срещу същия съперник, но за първенство. Здравословното състояние на Емил Смит Роу и на Томас Партей също е с въпросителна, след като и двамата напуснаха принудително мача срещу светците във вторник. Основна тема около състава на Арсенал е привличането на норвежецът Мартин Йодегор. 22-годишният халф, който от години наричаме детето чудо, беше привлечен под наем от Реал Мадрид и ще бъде най-вероятно гладен за изява още тази събота. За Юнайтед на Солскяр е важно да реагира след грешната стъпка срещу Шефилд Юнайтед, а един измежду Мейсън Гринвуд, Антони Марсиал, Маркъс Рашфорд и Едисон Кавани ще трябва да остане на резервната скамейка за този матч. Остава само да разберем кой. Арсенал се чувства комфортно срещу Юнайтед в последните 3 години и няма загуба в мачовете помежду им от Премьер Лиг. Коефициентът за победа на артилеристите тази събота е 2,90. Фаворит остава Ман Юнайтед обаче с ставка от 2,55, а равният е оценен на 3,55. И двата отбора да отбележат е сравнително консервативен подход, но никога няма да се откажа от коефициент от 1,70, ако вярвам в това развитие на матча. По-рисковата ми прогноза е, че в Лондон ще видим отворено и резултатно първо полувреме и затова ще скоча на коефициент 2,80 за повече от един гол до почивката. В същия ден и в същия час се играе един от великолепните мачове от Бундеслигата в този кръг, в който ще гледаме два от основните преследвачи на Байерн Мюнхен в директен сблъсък между втория и третия в класирането. И Лайпциг, и Леверкузен загубиха мачовете си преди седмица от шампионата, а разликата между двата тима е само 3 точки в полза на тима на Юлиан Нагелсман. След 2 победи, 2 равни и 2 загуби в последните си 6 мача, Лайпциг трябва да направи всичко възможно да не допусне увеличаване на своя пасив от 7 точки от Байерн. Нагелсман има някои проблеми в състава си и аут за събота са хора като Полсен, Конате, Хенрикс и Кевин Кампъл. За Леверкузен на треньора Петър Бос пък проблемите идват от очакваното отсъствие на Ларс Бендер, на Свен Бендер и на Баумгартлингер. Леверкузен и Лайпциг играха за първи път през този сезон в откриващия кръг и не се победиха. Крайното 1-1 тогава беше трети пореден един и същ резултат в мачовете между двата тима, а в 9 общо исторически двубоя помежду им Леверкузен има само една единствена победа. И така след 3 поредни мача, завършили 1-1, се надявам да видим дори повече голове тук. Фаворит за букмекерите е отборът Домакин с коефициент 1,90. С една победа в последните си 6 мача, Леверкузен логично е с висока ставка. 4. Толкова е и коефициентът за равенство. Над 2 гола и половина е нещо, което очаквам да се случи, а понеже коефициентът за това е 1,70, започвам да си мисля, че прогнозата ми за този матч всъщност трябва да е за още повече попадения. Скачам на над 3 гола и половина в матча, на 3,70. Това е скрития ми кост за този двубой. И така, завършваме тройния уикенд удар с страхотен матч в Италия. Аталанта и Лацио играха за последно в сряда вечер, за купата на Италия си вкараха 5 гола, а в неделя се изправят един срещу друг и в матч от програмата на 20-я кръг на серия А. Аталанта триумфира с 3-2 в матча за купата в сряда, за който ви споменах, след като тимът от Бергамо първо поведе, после допусна обрат, но накрая триумфира с гол на Миранчук.
Отборът на Джан Пиеро Гаспарини разби Лацио в Рим с 4-1 през миналия септември в последния шампионатен сблъсък, а сега Аталанта е в подножието на топ 4 в класирането. На 7 точки от лидера Милан и с равен актив с четвъртия Ювентус. Лацио пък е седми на 2 точки след Аталанта, а целта на Симона Инзаги със сигурност е да класира отбора поне в зона Шампионска лига. 5 от последните 6 мача между двата отбора завършиха с големи овъри. 3-2, 1-4, 3-3 и това са нормални резултати, когато тези два отбора се срещат. Напук обаче на тази тенденция, аз мисля, че тази неделя, дни след като двата тима си вкараха 5 гола в сряда, очаквам да видим по-скромна резултатност. Скрития ми кост тук е под 2 гола и половина в мача с чудесния коефициент от 2,70. Ще рискувам с тази прогноза. Иначе фаворит с оглед не само на домакинството, но и на доминацията в последните срещи между двата отбора е Аталанта с ставка за победа от 1,80. 4,25 е коефициентът за равен, а победа за Лацио носи ставка от 4,35. Това е Туспа! Ще реши съдбата на титлата. Сега или никога за лято. До всеки истински играч стои друг играч. F5. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино. Сега е време за играта ни с награди. Отново петим от вас, които познават знаците в една класическа права колонка. Едно, хикс или две, ще си спечелят нещо повече от емоциите от тези три дербита. Ако разбирачите с точни прогнози 3 от 3 са повече от 5, първите трима изтеглени на случайен принцип печелят 50 лева фрибет. Четвъртият си тръгва с футболна топка, а петият взима подаръчен пакет специално подготвен от FBet. За да участвате в играта с наградите е важно да сте над 18 години и да споделите прогнозите си преди началото на първия матч от трите двубоя и да го направите най-важното в коментар под видеото с играта в официалната страница на FBet във Facebook. Само коментарите там могат да ви донесат награди. А аз сега ще ви дам своите прогнози и дано съм ви полезен. Арсенал Манчестър Юнайтед Хикс, Лайпциг Байер Леверкузен единица, Аталанта Лацио Хикс. С това епизодът за днес приключва. Желая ви здраве, успех и разбира се победи за любимите ви отбори. Тръпката е навсякъде и ще бъдем заедно още другия петък. Това е Туспа! Тя ще реши съдбата на титлата! Сега или никога за лято! До всеки истински играч стои друг играч. F5. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино.